Ще ги поливаш ли цветята? Айде, ела. Айде, отиди поливай там ягодките. Поливай ягодките, мама. Там ли искаш да поливаш малко? Добре, айде. Не си много сигурна къде. Искаш и ти да седнеш до мама? Айде седни тук. Отново работа. Кажи каква, мамо? Доволна ли си от почивката? Не от работата имам предвид. Добре. Кой, мамо? Хайде, кажи чао. Кажи чао. Чао, чао. Чао, чао.